В началото на ноември българският национален отбор по астрономия бе в Китай за Международната олимпиада. От 8 състезатели, двама са от Хасково. Това са десетокласникът Мартин Недев и Стела Бинева от 11-ти клас и двамата в природо-математическата гимназия. Впечатли ме културата и не само китайската култура, самия начин на живот. Хората бяха много интересни, както и участниците от другите страни. Олимпиадата преминава в три трудни кръга при изключително голяма конкуренция. Теоретичен, практически и наблюдателен. Теоретичният е решаване на сложни задачи, стил физика. Практически се правят диаграми, графики, измервания и по това се решават дадени задачи. Наблюдателният е, тази година беше два кръга, на карти и навън с телескопи. Българският отбор се нарежда до най-добрите държави по астрономия като Румъния, Русия и Китай. Всички 8 души печелят медали. На сметката на България има едно златно, едно сребърно и 6 бронзови отличия. Мартин и Стела носят в Хасково бронз. Кое ви затрудни най-много в олимпиадата, в това, което трябваше да реши? Може би теоретичния кръг, защото задачите там по традиция са най-сложни и най-комплексни. Изискват много четене и разбиране на самите задачи, защото кривнеш ли в грешната посока и цялото решение става грешно. Другите кръгове също не са за подценяване. Отбора полагаме труд целогодишно, особено преди важни състезания като националния кръг, подбора и самата олимпиада. На 11 ноември колекцията от медали на природо-математическата гимназия допълва и Никола Манолов от 7-ми клас. Той носи сребърно отличие от откритото първенство в София по информатика, след като решава три алгоритмични задачи за време. Състезанията са трудни. Най-трудното беше, че се сравнявам с хора от цяла България и трябва да мерим сили в различни задачи. И най-трудното със сигурност са задачите, които всеки път са подбрани така, че да са много така трудни. Всяко състезание се подготвям средно около месец, месец и половина, като това включва изрешаване на почти всички задачи. От същото състезание шестокласникът Димитър Шалатов, отново от Хасковската природо-математическа гимназия, получава златен медал в своята възрастова група.